Здравей, България продължава. Стефани Стоева и Габриела Стоева отново стъпиха на европейския връх на първенството на Стария континент по бадминтон в Киев. Така сестрите защитиха титлата си от 2018 година. Сега те завършиха турнира без нито един загубен гейм, а златните си медали получиха от дронове. Дилян Калчев ни среща с шампионките след триумфа им. Кажете ми, как е настроението след като взехте златото? Ами, щастливи сме, дори когато се тръгнем да се спомняме или гледаме мача отново, не можем да повярваме какво направихме. И наистина сме много щастливи, че успяхме пак да спечелим европейската титла. Труден ли беше пътя, за да се катпите до финала? Труден е, да. Особено когато си първи поставен и всички погледи са вперени в теб, всички очакват да станеш първи. Има малко такова напрежение и в нас, тъй като трябва на всяка цена начин да биеш, защото всички очакват това, но наистина доста е труден път, но се радваме, че успяхме да го извървим до края. Сега знаем всъщност какво е да защитаваш една титла. Наистина е доста трудно. Когато взехте медалите и чухте българския химн, как се почувствахте? Когато сме на стълбичката и чум българския химн, наистина много сме щастливи. 2015 го чухме в Баку, 2018 в Испания и сега в Украина пак да го чуем. Наистина сме много горди и щастливи от постигнатото. Да видиш, българското знаме най-отгоре от всички други знамена, наистина е голяма емоция. Както казах, аз настръхвам като чуях химна и беше наистина едно огромно изживяване за нас и много се радвам. Видяхме, че всъщност ви връчиха медалите с дрон, което доста интересно. Разкажете ни малко как реагирахте. Това за всеки някаква така една сензация. Те ми обясняваха нещо на английски, обаче в началото не можахме да разберем. Ние прекалено развълнувани от това, че спечелихме европейските, даже не слушахме какво ни казват. В момента, в който казаха имената ни, ние вървяхме към стълбичката, качваме се и по едно време три дрона за да някакви неща се приближават към нас. Първият момент помислихме, че са камери, нали, да идват да ни снимат от по-близко и последствие, като се приближи самия дрон до нас и видяхме медалите там и само се викаме да ни вземем да бутнем дрона, да паднат на земята. Мен ни трепереше много ръката, като ходих да се взимам, тъй като беше малко далеч, аз се протягам, той слиза надолу, аз тръгна да взема медал, той тръгва наляво и викам край падна. Имаш ли у вас така увереност, все пак вие сте шампионките и излизате там, за да си защитите титлата? Ами, за мен лично, когато започне някой матч, първо настъпва някакъв страх, тъй като наистина много се притеснявам да не вземем да загубим матча, но първата половина, когато мине, си успокоявам, виждам, че играта върви, че ние играем много добре и това ми помага да обърна точно тези негативни мисли в главата ми, да ги превърна в позитивни и да се нахъсвам да играя максимум. Аз опитвам да я успокоявам отстрани. И европейските шампионки, ами от тук нататък, за какво мечтаете и къде се целите? Ами най-голямата ни цел ще бъде Олимпийските игри, които сега ще бъдат тази година в Токио. Не успяха да бъдат миналата година. Затова сега ще се подготвим за тях и се надяваме да влезнем в поставените за Олимпиадата, първите 8. И след това ще се борим за четвъртфинал, но се надяваме и за медалите на Олимпиада. Това ще е най-върховата ни точка в нашата кариера. Да върна малко още по-назад, след този конфликт, който се беше случил преди няколко години, как са сега нещата с федерацията? Ами сега нещата с федерацията са много добре, помагат ни. Винаги когато имаме нужда от нещо, се насреща. И да, нещата са в момента много добре. Надявам се да продължават да са все така, тъй като и ние сме спокойни, и те са спокойни и нещата си вървят. И така не се пречим на си вървят по план и нашата програма си продължава. Тоест, щастливи ли сте, че взехте правилното решение да се състезавате за България? Ние никога не сме се отказвали да се състезаваме за България. Никога няма как да се откажем, тъй като ние сме си българки, винаги ще се останем и няма как да... Имаше моменти, когато искахме наистина да се спрем, но родителите ни, треньора ни говориха с нас и сметнахме, че кариерите са ни по-важни за в момента. Искаме да изкажем благодарности за цялата подкрепа през
този турнир и не само европейското. Всичките години, които сме в спорта, много благодарим за цялата подкрепа.